Добре дошла на българска земя. Идваш с малко повече багаж, отколкото замина за Гърция. Може ли да ни кажеш какво е това? Това е първата ми европейска титла при жени. Вече в моята колекция е четвърта европейска титла. Четвърта европейска, но първа при жени. Днес чух доста често за първ път при мъже, за първ път при жени. Доста първи големи успехи. Изглежда този отбор, с който сте заминали, е доста добре подготвен. На какво се дължи това според теб? Смятам, че подготовката, която направихме специално за това първенство, протече по възможно най-добрия начин, без контузии и целенасочено към това европейско първенство за първите места. Конкретно как беше твоя път до титлата? Как започна? Доволна ли беше от себе си? Правилно ли се разпредели силите в крайна сметка? Да, смятам, че това, което си бях намислила още от самото начало, се получи. Първата среща я взех още в редовното време с 4 от 4 съдийски гласа, а финала се протече доста неочаквано за мене, защото аз в принцип не взимам среща с Ипон, но в случая го направих, което означава, че аз съм свършила работа на добро ниво. Една прекрасна кулминация на един изключително силен турнир за теб. Да, и аз така. Това ли е най-големият успех до момента в кариерата ти, европейска титла при жените? Да, това е най-големият успех до момента и започвам ново начало тук нататък. Ново начало тук нататък. Добре, каква е следващата цел? Следващата цел е, другата седмица заминаваме за друго първенство в Австрия. Пак ще играя на жени и от тук нататък си поставям за цел да се бия с големите имена на тази категория. Там явно ще те посрещнат вече като една от фаворитките, все пак идваш с голям трофей, с златен медал. Очакваш ли да има малко по-специално отношение към теб, като към шампион, който идва от една държава като България, която знае малко какво е отношението на австрийците спрямо българите? По-скоро не, защото аз съм нова в тази възрастова група и по-скоро може би ще ме гледат малко по-като подценен играч. Малко по-снисходително да едва ли не. Така си мисля, но нека видим.